Къде си ти, бе, Кадръв? Ще беше майка ми. Сега аз като не съм хубав, ще ми... Да идеш на Леля Сания гранатата. Гранатата да идеш. На Леля Сашка да ядеш чочето. На Санието слона. Така ка Сания. Тата ви да еба, аз да еба, геофирите ви да еба се. Как? Катун ли? Катуните ли? Катуните са учтиви, не са като вас темерути да вайбо, хитлеристите да вайба. Устата ви да еба, аз на вас атака да еба се. Атака джи. Как ни се задавихте с тези бири, с тези ръки, бе? Ръфа да ви вземи. Ръфа да вземи да вайба, в устата да вайба се. Как не мога да се... Не мога да се сети за нас, бе, ние не сме ли хора, бе, ние паметници ли сме, бе? Аз излизам на... Що вчера бях на мекана, не можа ли да се обадиш, да излезем? Да не са спали те. Охо. Лъчезар, с Лъчо излязохме. Ще се спъниш като нищо. Успей се на мангал. Пари ли няма ти? Вие само милионерите отивате по ресторантите. Да. А ние бедните отиваме на други места. Браво. Посъди малко. Добре тогава, Кадрав. Бактале. Се пече. Оле, глиган. Ще го ебо Снегурина. Вчера не можах да такова, аз се преврах по-раничко. Той дошъл след мене. Защото вие сте бетери, бе! Ама за кой ли ви се обаждате на мене, бе, да ви го тура на устата аз? Илка, брак. Бе, устата ви ще е, бе, геофири! Чакайте, Красио. Здрасти. Чакай, че минават много хора, тук не мога повече да посувам и ще говоря по... Сойле, бе! Кажете, бе! Нищо, бе, Англия, да те еба сухия пърш да те еба. Устата ти да еба, винкел да еба. Защо вчера не ми се обаждате да дойде с вас, бе? Милионерите! С българи! Почнахме да се делим ли? Геофири! Геури такива! Устата ви ще еба аз на вас, мен гемета! Всички копелета навън! Дръслюци! Сире пак дръслюци. Дръслю! Край с вас, бе! На мен няма! Ай, сикти! Къде ти вика кочката от моя приятел, бе? Ко са идете с моя приятел, бе? Устата ви ще еба! Я да му едете ви шенкела на него да му едете. Я не аз едете с моя приятел, ще ва еба, устата ще ва еба, Геофири! Ти не дей се оваза, Маркуч! Сокаджам се на азана, Теб сел! Ява ли се еби устата вътре, ти се еби гърлото себе, бе? Маркуч! Майка ти ще еба да знаеш, саксофон! Мамка ти ще еба да знаеш, устата ще еба, храниш! Майка ти храниш ще еба да знаеш! Ем си 2 метра, майка ти ще еба!